Ръкавиците и да спазвам. Е, не чак толкова, сте. 2 метра стига. Ние сме взели всички предпазни мерки, имаме си всякакви видове през ръкавици, маски. Дарина, нека първо кажем на хората добро утро, здравейте, добре дошли на кафе. Искаме с танци, с ново настроение да почнем, без глупостите на Дарко, но те са някак си неотменна част от него, ще трябва да свикнем с това. Махни оттам маската. Добре, защо? Само не знам защо Дарко танцува на песен, която се казва Текила. Той трябва да танцува като въздържател на вода от Елица и Стунджи. И аз не знам защо Анди не танцува на тази песен. Тя едва се удържа. Защо не ми е сервирана текила? Какъв е този сладолед, който сте ми дали? Аз веднага ще ви разкажа какъв е този. Дарине, моля те. Добре, Крис, не искаш Гала, да виждеш си маймуна, ще гледате маймуна. Да. Нищо, нищо. Добре, че не видя. Да, ако ела, хората са ни сервирали сладолет. Но да кажем, че сме вдъхновени от видео в ТикТок, което е много красиво, така че оттам взехме нашата идея за танца. Гери, ти го направи красиво, да. Така е, така е. Хубаво е да ни вдъхновяват такива неща. Аз почнах да си хапвам малко невъзпитано. Защо сладолет? Кажи ми, че започна, обаче те искат да си разкажат за танца хората. Те искат да си разкажат, аз ще ви разкажа, защото знаете, че в Америка хората всеки ден се чуят какъв празник да си измислят. И 1 февруари е световен ден на закуската с сладолет. Много приятен, много традиционен. Да, виждам всички с удоволствие закусвате. Празник измислен е по следният начин. През 60-те една домакиня, Флоренс Рапапорт, се казва жената. Смята се, че е станала през 66-та година. Затворена с 6-те си деца вкъщи, смела майка, те изкачат по главата. Това звучи като история за измисленето на антидепресантите, между другото, на алкохола, не на сладоледа. Но жената е хрумва как да разсее децата и ги пита: деца, искате ли да закусим сладолед? Те естествено да. Не беше откажат. Закусват сладолед и година по-късно вижте какво е детската памет. Децата, нали, масово забравят да си пишат домашните, забравят коя е столицата на еди коя си държава. Обаче година по-късно едно от децата казва: мамо, днес е 1 февруари, трябва пак да празнуваме. И така тръгва една традиция. Днес този ден се празнува от Германия през Непал, чак до Намибия, където ми е много интересно ти там, като си извадиш сладолета и докато кажеш чести ден на сладолета и то е свършил от слънцето. Е, ние няма да се разграничаваме, Жорка, значи почваме и ние така. Абсолютно, то днес отварят фитнесите, така че ще изразходим тези калории. Само Криси, погледни. Ама аз като си представя колко калории поглъщате в момента, забравяй колко бях. 2500, 3000, 2500. Добре, защо ни разваляш удоволствието сега? Хапвайте си, само ви наблюдавам. Аз прочетох, че един сладолет на конус може да бъде, трябва да изяден с 15 близвания, така че Жоре, да те видя дали с 15 близвания ще успееш. Аз пък четох, че една средно статистическа топка сладолет и трябват 50 близвания. Ние някаква, може би, различни езици. Са те близвания вашите. Ами не знам, аз в петък ще погледнах Палаво Жорката и вие почнахте да го карате да близва 15 пъти. Нямам никаква представа какво става. Добре, че говорих върху теб, че не ти се чу поредната глупост. Чу се. Добре, чакайте още един любопитен факт. От НАСА казват кои са трите най-любими храни на астронавтите, които им липсват най-много, когато са горе, там в космоса. Една от тях е сладолет, другата е пица. И не са кебапчета, за съжаление. Третото сода било. Защото не са яли кебапчета, да, иначе щяха да са кебапчетата. Тя е оная дама, дето стоя почти година, затова се е върнала, защото и липсва сладоледа. Аз си мислех някак си, че е по-подходящо днес за напитка. Точно за това. За напитка, защото днеска е 1 февруари, Свети Трифон. Да. Какъв хубав празник. Има страшно много именици. Аз се изненадах, че са толкова много имената, които празнуват днес. Освен Трифон, Гроздана, Лозан, Лоза, тие, които ги знаеме. Оказва се, че Веселин, Веско, така Веселина ли? Също и те празнуват на всичкото отгоре. Рачо, как бе, Радо, Веско е Радко. На Василов ден? Не знам, как ще е на Василов ден? Веселин. Еми, Веско, да знам, Веско, нали? Веско си мисля, че е на Василов ден. Не Васко, Веско. Еми, Веско на Василов ден ми е повече. Веско днес на Трифон. Как ще е Веско на Василов ден, бе, Гала? Васил, Веско. Васко. А Веселин, Веско. Нищо, де. Ще ги уточниме тия работи. После, легендата разказва, че... как Веселин на Трифонов? Да, обясни ми. Като не е на Василов ден, защо е на Трифонов ден? Ма ти качи ли, аз съм го измислила с това нещо. Ама защото ми кажеш, не как? Аз веднага мога да дам обяснение. Айде, айде, Веселин пак по-добре. Ами Радо и Рачо, примерно, които също са на... Аз имам приятел Веско Балевски. Поздравявам го, си празнува на Василов ден. Аз имам обяснение, чисто логично.
Трифон за Рязан, знаеме виното, едно друго. В един прекрасен момент хората стават доста весели и оттам идва... Ти мани думата. Аз сега разбрах каква е легендата за зарязването. Оказва се, че не е съвсем свързано с... Свързано е с лозето, но не съвсем. Легендата говори, че когато Богородица на 40-ти ден след като е родила, Христос е отишъл до храма да се помоли и навръщане е видяла брат си Трифон, който зарязва лозата. Той е погледнал, тя му казала помози Бог. Той е погледнал и казала, бе, много странно, хем си мома, хем син на ръце носиш. Тя много се разсърдила, върнала се вкъщи и казала на майка си, да отиди на лозето и вземи чиста кърпа и сол, защото брат ми се поряза, докато подрязваше лозето. Майката направила всичко, отива в лозето, вижда Трифон, който стои, казала, бе, така и така не си ли се порял. Той се усмихнал и каза, как ето жив и здрав съм, ние режеме лозята по този начин. Показал и показвайки си отрязал или си порязал носа. Оттам идва, скъпи колеги, Трифон за Рязан. На Трифон за Рязан знаете какво е поверието. Вари се кокошка, слага се в хубава нова торба, заедно с хляб. Мъжете отиват на лозето, три пъти първо режат пръчките, след което се прекръстват, заливат с червено вино и така започва този прекрасен ден. Трифон за Рязан, да живее. Поздравявам брат ми, не че баща ми, не че Трифон, обаче той много уважава Трифон за Рязан, баща ми, да си жив и здрав. Добре, Анди, да попитаме нещо зрителите, ако може да не е свързано с алкохол. Добре, добре, щом настояваш, днес няма да бъде свързано с алкохол, но обещавам за утре гала, но днес във въпросът, който е зададен в Instagram профилът на кафе долна черта official, се прокрадва една леко криминална нотка. Какво сте фалшифицирали, пишеме нашите зрители. Естествено, паспортът на Силвестър Сталон не се брои, ако е решил да се включи този българин, който направи фалшив паспорт на Силвестър Сталон. Много известна история от дълбокият интернет. Изобщо се случваше и много хора споделяха, която Дарко ще разкаже малко по-късно в предаването. Но искам да ви кажа, че нашите зрители вече са се активизирали, така че криминален народ, криминален народ. То да вдигне ръка, то си ни е тука да вдигне ръка този, който не си е поправил оценка в дневник. Аз не съм си поправила. Не си поправила? Не, ама пък бележки по физическо явно и по танци съм си писала. Сама ли ти ми? Така, добре, че си хубава. Аз оценка не съм, но си откъснах една страница, която беше така тъпотия, защото бях малка и имах забележка. Всъщност откъснах тази страница, на която се пишеха забележки. Ама за спомен или за да не е видя? Не за спомен, за спомен, да, сложих я в рамка нашата. Не съм ви казал, че аз имах тетрадка за поведение, в която трябваше да се разписва всеки ден учителката за това как съм се държал. И един ден тя не се разписа, защото аз не се държах добре и можех да имитирам нейния подпис. Имитирах го, прибрах се вкъщи и като дете казах, че то не може да стане добре това подпис, защото тя го направи на крак учителката. Нали? Да, майка ми веднага разбра. Така това беше първата ми фалшификация, не и последна, за съжаление. Криси, ти оценка поправила ли си? Не съм поправила и като слушам колко сте възторжени за да разказвате какво сте фалшифицирали, абсолютно доказвате, че живеем във време, в което всичко е фалшиво. От сирането до женските гърди. Но тази тема, вероятно, ще обсъдим по-късно. А сега бързам да ви представя първото видео за днес, защото